Здравейте на всички! Реших да направя едно клипче, понеже вчера доста се блъскахме главите с едно проблемче. Измислихме някакво решение, но на това решение се появи един друг проблем и нямаше как там да се справим по този начин. И разрових се в интернет и там намерих едно много готино решение. Става въпрос за Instagram вграждане, т.е. когато правите някакви статии, когато искате да вграждате код, примерно ето този код, като го цъкна, само че предполагам, от тук ще вляза, че не ме праща там, защото трябва да пусна клипа. Няма значение, то пък тук всичко е клипче. Добре, да ще го мютна. Мога ли да го мютна? Мога. Добре. Става въпрос за ето това вграждане. Като цъкнете на трите точки, после тук има едно вграждане и тук ви дава един дълъг код. Така, този дълъг код, който копирате, за да се вградите статията, или то не е статия, ами направо си вграждате цялата кутийка. Това нещо накрая закача един скрипт. Даже сега ще ви покажа. Мисля, че го имам копирано. Виждате ли как като го пейсна, нали, това всичкото е копираното, което ми го дава от Instagram. Така, най-отдолу закача един скрипт, който не се изпълнява, защото поради как се казваш на български това? Добре, поради security, там защита, поради някаква защита, това нещо или се трие, или се изпълнява преди да се зареди страницата. И съответно, когато се изпълни преди да се зареди страницата, въпреки че тук е подадено async, което означава да изчака, по някой път не изпълнява това, което трябва да прави. А това, което трябва да прави, е да намира всички блок клотове, да се намира там инстаграмите нещата и това нещо да го обърне в iframe. Но сега ще видите, като цъкна два пъти и тук директно го маха. По някакъв начин, ако успеете да го сложите, не знам как, най-вероятно ще тръгне. Но ако това може би ще се случи само тогава, когато си го напишете това цялото сами. Но като се използват готови неща, то има някакви защити, нали? Съответно, то го трие само. И как да решим проблема? Проблема е къде го? Пействам го. Съответно, получавам незареден Instagram. Ето, в момента имам два пъти незареден Instagram, т.е. не се вижда нищо вътре. Цъкам Submit. Те мисля, че са две и същи в момента. Добре, две и същи са, няма значение. Сега, при мен го зарежда, защото аз проблема вече съм го решил. Проблема как се решава? Това е с един много къс код. Само да го видя къде беше. Това е един скрипт се слага. Когато зареди цялата страница, аз тук съм си написал едно нещо, което намира всички блок клотове и ако има такива блок клотове, тогава зареждам скрипта след 2500, след като се е заредила цялата страница. Защо се прави това? Защото когато се зареди страницата, тогава със сигурност знам, че има някъде блок клот или мога да намеря дали има, няма значение. И след това, ако ми влезе в if проверката, нали, ще заредя скрипта и този скрипт ще намери всичките блок клотове там. То е на Instagram скрипта, то се знае какво да се търся, така да го кажем. И обръща всичките блок клотове и ги прави на iframe. И в момента, в който го направи на iframe и вече го как да го обясня това? Вижте като рефрешна. Виждате ли как първо става на едно такова незаредено и после го зарежда. Точно това прави кода ми. Другия вариант, по който може да решите проблема, предполагам, в смисъл тества го, но не искам да рискувам, защото това някакво много странно е. Просто слагате тук така скрипта.
В смисъл, не му казвате в проверки, не знам с какво, не знам защо, просто го слагате. Най-вероятно ще заработи, но според мен е рисковано. Така че, реално това е решението на проблема. Ето това е кода. Може да се паузирате клипа, да го видите. Реално апендва в бодито най-отзади. Може да го апенднете в хедъра, няма значение, пак ще работи. В хеда, не в хедъра, в хеда да го апенднете, пак ще работи. В бодито да го апенднете, пак ще работи. Въпросът е този скрипт да се изпълни след като се е заредила цялата страница. Това исках да кажа. И това е. Благодаря за изслушването. Чао и лек ден.